актьорски ден се очертава. Бе, много мъже ми прави на мен впечатление, че... И пак мъж, да, е изключително талантлив, много готин, Кръстила Фазанов. Обичам го. Е, и сега, и да, всички го обичаме, разбира се. Първият ми спектакъл в живота е с него. Наистина ли? Да, в голямата сцена на Народния театър, с Къци. Нашата Криси Стефанова е с него в момента на София Summer Fest. Защо там? Сега ще разберем от тях. Имаме ли връзка? Ето и Криси, много хубава. Криси, здравей! Здравей, Гала! Здравейте, уважаеми зрители! Да, в последните дни на лятото сме тук на летния фестивал в София, където до вечера в 20 часа ще се играе комедийният моноспектакъл на Кръстила Фазанов «Комикадзе» на Кръстиопът. Важно е да не го объркам. Здравей, добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря ви за поканата. Кажи ми, какво всъщност ще се случва до вечера тук на сцената зад нас? Може ли първо да благодаря на всички, които са свързани с този спектакъл? Благодаря на любезните домакини за прекрасната обстановка, която до вечера тук на Summer Fest ще има възможност на изява. Благодаря на сценариста Елена Начева, моята съпруга. Благодаря на Георги Крис, също и на Андрей Чулаков за музиката, която написаха и записаха. Благодаря на всички приятели, които са свързани с този спектакъл, на Митко Льолев, саксофониста, който с своя група приятели ми подариха две парчета, и въобще на всички, които са така душата на спектакъл. Аз съм само изпълнител и ще се опитам да не ги разочаровам до вечера. Какво ще се случи тук? Едно комикадзе ще се опита да взриви идиотските страхове, които насаждат у хората, поне за час и 10-15 минути. Нека да заповяда публиката, всички, които гледат, всички, които искат да гледат до вечера. Мисля, че ще бъде смешно, хубаво, приятно да изпратим лятото с усмивка. Ти самия някога чувствал ли си се на кръстопът и доколко един комедиен моноспектакъл всъщност е репрезентация на това, което се случва вътре в теб, в актьора и в човека Кръстила Фазанов? Това е отношението на актьора към всичко, което е заобикалящата го среда, взаимоотношенията, всички тия неща, които се случват, и като че ли смехът винаги някакси засилва имунната система на хората и ги кара така по някакъв начин да се борят срещу хапванията от отровния бит. Непрекъсто ни насаждат някакви страхове. Ние трябва да ги обезмислим и да ги взривим с смях. Това е нашата цел. Тоест, смехът, истинския, хубавия смях, самоиронията, положителния смях е моето верою. Кажи, в твоите житейски предизвикателства, в моментите на кръстопът, какво ти помага и страха ли наистина е универсалното лечебно средство? Не страха, смеха. Да, виж каква интересна грешка на езика направих, но напротив, смехът е лекарството за страха. Смеха убива страха. Затова нека да се посмеем. Така, винаги човек е на някакъв кръстопът, аз съм на кръстопът. Кой измисли това готино заглавие, Кръстю? Така че, независимо който и път да изберете, така, имайте едно на ум, че смехът винаги ще ви помогне и ще ви накара да по някакъв начин да излезете от тези проблеми на битието, които като ги усмеем, като че ли стават по и ги омалуважаваме по този начин. Гала е нетърпелива от студиото и ме пита всъщност чия е заслугата за това заглавие и доколко съпругата ти, която всъщност освен дългогодишен житейски партньор е твой партньор и в професионален план, има заслуга за това? Ами тя е основният двигател на представлението, тя е автор на сценария на представлението. Много и благодаря, защото без нея нямаше да го има това представление. Това е човека, който винаги е до мен, винаги ми помага, винаги ме насърчава и ми дава крила, за да бъда това, което съм. Много и благодаря. Благодаря ти, Елю, за всичко. Така че тя е човека, който е основната заслуга за това представление. Интересно ми е, доколко така и помагаш, включваш ли се в процеса на работа, критичен ли си, тя споделя ли с теб, или напротив, чак когато е завършен спектакъла, тя ти го представя като текст? Когато човек е женен за автора на представлението, е непрекъснато с него, така че процесът е наистина непрестанен. Ние сме заедно през цялото време, тя има идеи, аз също захранвам с мои
идеи и се опитваме да извадим най-доброто. Също децата ни са първите зрители, които и така наистина зрители, които могат да кажат кое е добро, кое не е добро. Те са нашия лакмус. Всъщност мога да кажа, че този спектакъл е семейно производство, защото синът ти всъщност е отговорен за авторската музика. С него как се работи и въобще тези семейни взаимоотношения не пречат ли понякога на професионалните ангажименти? Не, не пречат. Трудно се работи с по-младите хора. Те си имат техни си неща, но аз съм им много благодарен, защото това е една свежа кръв в спектакла. Все пак ние сме обременени. Имаме различни проблеми, когато млади хора като него, като Андрей Чулаков, който също е автор на музиката, влязат в това представление, като че ли става нещо, някакси представлението става по-младо, по-усмихнато, по-жизнено с техния талант. А можеш ли да караш хората да се смеят, когато ти самия не си в настроение? Ами би трябвало, защото тях не ги интересуват и в какво настроение си. Те са дошли, искат забавлението и ти трябва да им го дадеш, независимо в какво настроение си, дали ти се е случило нещо, дали имаш някакви други житейски проблеми, но когато видиш техните усмихнати лица, като че ли проблемите така изчезват и виждаш любовта на тия хора, които очакват усмивката. Ти си дядо на две внучета. Кое е по-лесно? Кои хора са по-лесни за забавление и за усмивки? Децата, които са необременени или напротив, възрастните, които пък идват вечер с настроение, готови да се отпуснат пред един комедиен моноспектакъл? Аз съм бил и куклен актьор и още съм си куклен актьор, така че аз започнах на сцената и моята първа публика бяха децата. Много ми липсват сега, но хората, истинския смях на публиката, винаги напомня детския смях, който е такъв като шампанско, той е извира като чили от душата им. Тогава вече няма значение дали са млади или са стари, те са усмивките им винаги подмладяват човек. Сега нещо много интересно, което аз видях в анотацията на спектакъла. Случвало ли ти се някога да каниш свои гости на чужда трапеза? Сега, ако приемем, че тази трапеза тук е Съмърфест, аз също съм гост, но заедно с любезните домакини каним гостите на тази хубава трапеза, лятна трапеза, вечерна трапеза, за да им поднесем малко смях, малко усмивки и така да се почувстват по-добре. Винаги има смях и усмивки сред вас, актьорите. Някога случвало ли ти се по време на представление някой човек от публиката да стане, да извика нещо или да направи нещо, което теб те размива и всъщност така след това трудно се събираш? Или публиката винаги помага? Имало е моменти, в които някои, примерно, ги водят на сила на представление, им си гледат представлението и се чудят с какво се занимават. Има такива моменти в някои представления, но това не е важно. Важното е, че да накараш и тези хора да им е интересно. Тогава е по-ценното. На теб понякога случва ли ти се да се разсееш, мислите да отидат някъде другаде, да си забравиш текст и какво правиш в тези ситуации? Ми гледам да се съсредоточа, да се събера. Аз не мога. Когато съм в театъра, когато съм на сцената, нямам право на такова нещо. Така че аз съм съсредоточен в това, което правя и гледам да не се разсейвам. Твоето лято как беше? Ти ходиш ли на спектакли на твои колеги или напротив, оттегляш се сред природата, на морето? Как си почиваш, за да презаредиш батериите? Ми по различен начин. Така поиграх малко това представление в различни градове. Сега също на 14 септември на Кръстов ден съм в Бургас. Каня хората да изкарам един хубав кръстов ден. Аз им подарявам усмивки, пък чакам те така да ми подарят присъствие. На 15 съм във Варна. Това са културен клуб #, и на двете места съм канен. Благодаря за което. И на 12 октомври в Сливен трябва да играя това представление. Така че лятото повече работа, по-малко отпускане. Обичам и да съм сред природата, обичам и да съм сред колеги. По всякакъв начин могат да се заредят батериите. Когато човек е с
хубава книга някъде, на спокойствие, с семейството си на прекрасно място. Така, когато споделя преживяванията с любимия човек, това като че ли е най-добре. Аз ти благодаря, пожелавам успех на всички следващи спектакли и да не забравяме, че смехът, а не страхът е този, който трябва да ни води и да бъде универсално лечебно средство за всички нас до вечера в 20 часа тук на сцената на София Summer Fest. Заповядайте! Много, много ви благодаря! Още веднъж прегръщаме Кръстьо Фазанов. Успех до вечера и не само.